Здравейте, приятели! Днес ви показвам една страхотна, напълно завършена и готова за живеене къща. Намира се в село Долно Драглище. Къщата е разположена в имот с няколко къщи, където парцелите ще бъдат разделени на около декар на къща. Тук е първият етаж. Имаме две спални с две бани. Това е банята къмто тази спалня, която имаме даже две гардеробчета, нощна масичка, нощни шкафчета. Всичко е от масивно дърво. Както виждате, мазилките са плътни от вар. Нямаме гипс картон. Това е част от южния двор. Него ще го видим от горния етаж. От балкона се вижда много по-добре. Сега отиваме в другата спалня. Ето и нея. Тя е голяма, с югоизточно изложение. Чакай само да покажа. Тук също имаме гардеробче от масивна мебел, нощна масичка и прозорци на всички страни. Това е леглото, двойно с нощни шкафчета, също от масивна мебел. И това е една голяма баня с душ кабина. Доста просторна, с прозорче и душ. Съответно мивка. Показваме изгледа от самата спалня, който е уникален. Гледаме рила и част от родопи. Ето, и пирин. Сега се качваме на втория етаж. Всъщност тук имаме склад. Нека да го покажа и него, където е котелното помещение. Ето го тук. Се контролира от този котел. Съответно тук може да се сложи и термопомпа, която е много по-удачна на днешния момент, защото това е стара система. Отиваме на втория етаж. Имаме огромен хол с голяма напълно оборудвана кухня, в средата на която има прозорец, от който се открива абсолютно невероятна гледка. Почваме от него. Ето. Тук се вижда цялата планина и дворът. Това е кухнята. Имаме печка с котлони, абсорбер, мивки, хладилници, перални. Всичко. Огромна маса за 6 до 8 човека. Това са стълбите. Това е холът. От всякъде е ограден с прозорци. Има гледка на абсолютно всички страни. Ето, да погледнем двора от към гърба. Това е хол. Имаме действаща камина, стар телевизор. Сега ще ви покажа балкона, който е така, може би, най-красивата част. Имаме огромен балкон с навес, от който се вижда буквално тук се вижда Тодорка, Пирин планина. Вижте Тодорка с ски пистите. Това вляво е връх Вихрен. Дори от тук се вижда връх Вихрен и кончето. Това е западният дял на Пирин. Този, който е с сняг. Тоест от тук имаме гледка към почти целия Пирин с пистите и Рила планина. Ето това е Рила. От този балкон се вижда и дворът. Виждаме почти всичко. Това е къщата. За повече въпроси под линка, който ще оставя под видеото.